Аз съм по-голяма. Ще започваме. Здравейте! Настоящата лекция има за цел да обърне внимание върху дивите опрашители, тъй като човек, който не е специалист, когато стане дума за опрашители, първото, за което се сеща, е медоносната пчела, която виждате на снимката в момента, Апис мелифера се казва тя. Но тя всъщност е една съвсем малка част от опрашителите, които опрашват цветните растения. Да кажа две-три думи за нея. Отглежда се от хората вече над 10 000 години. Разселва се на много места, в които не е била първоначално. Считат се, че произхожда от Африка, съвременния вид Апис мелифера, който в момента се отглежда тук в Европа. И така, пчелите обикалят и събират от нектар от цветните растения, и с който се хранят те възрастните насекоми. И полен събират. Имат на задните си крачета едни удължени косъмчета, които се наричат кошнички. На следващата снимка ще видите една пчела, която е успяла да събере доста. Виждате на задния крак. И самата тя е поръсена, като цялата и окосменост е поръсена с полен. Както казах обаче, медоносните пчели не са единствените, далеч не са единствените опрашители, и всъщност по-интересните за нас биолозите са дивите опрашители, защото медоносните пчели, това са стопански гледани животни, които когато ни обясняват, че изчезват опрашителите, всъщност не изчезва медоносната пчела, а изчезват дивите опрашители. В световен мащаб в момента се гледат най-много пчели, откакто се води статистика в това нещо от началото на 60-те години, като тогава, както са били преброени пчелните колонии, в момента са с около 85% повече от тогава. Така че на медоносната пчела не намаляват популациите. По-интересни са дивите опрашители, които са специализирани в голяма степен към определени растения, защото цветовете са различни по форма. Ето тук примерно може да видите една земна пчела от род бомбус. Тя е един от най-активните опрашители изобщо, тъй като опрашва огромен брой растения и има една специална техника, която вибрира с цялото си тяло и се посипва в себе си с полен, и като прелета от цвят на цвят го разнася и много ефективно опрашва. И в момента даже, доколкото ми е известно, доста производители, които се занимават с земеделие, се закупуват колонии от земни пчели и ги заселват в своите стопанства, за да може по-ефективно да им бъдат опрашвани културите. Ето тук е една от изключително важните пчели. Вече преминахме към солитарните или несоциалните пчели. До сега говорихме за пчели, които живеят на големи колонии и са социални. А тук имаме една пчеличка, осмия корнута се казва. Тя е несоциална пчела. Женските намират кухини, в които изграждат камери, които пълнят с полен и нектар в смес. Във всяка камера отлагат по едно яйчице и я запечатват.
след което ларвата като се излюпи, тя има точно необходимото количество хранителни вещества, за да може да се развие и съответно след това да катавидира и на следващата година да излезе новото поколение от тези пчели. Така наречените хотели за насекоми, тук е снимана същата пчела, те са ориентирани предимно към тези пчели, защото това са едни от най-ефективно опрашващите плодните дръвчета, които са череши, вишни, сливи, ябълки. Даже в момента има тенденция да се слагат хотели за насекоми, специално в овощни градини, за да бъде по-ефективно опрашването на тези дървета. Ще преминем към една много интересна пчела. Това е най-едрата пчела, която е в Европа. Ксилокопа виолаца. Има още два вида в България. Тя е около 3 см и половина и е тялото. Дървесна пчела. В мъртва дървесина копае тунели и ги зарежда по същия начин. Не използва като осмията готови кухини. Тя си издълбава тунелите и си прави камерите на ларвите. Ето тук още една снимка с нея има. Много хора се плашат от нея, тъй като много басово бръмчи, когато лети. Задават ми въпроси, аз пропуснах да кажа, аз съм ентомолог, Александър Константин Йовчев се казва. И освен това съм администратор на най-голямата фейсбук група, ориентирана към насекоми в България, казва се Насекомите и ентомолозите. Снимковия материал, който съм ви подготвил, е само от тази група, подбран от мен. И тук следващия вид пчела са така наречените листорезни пчели. Представител съм избрал род Мегахиле. Те издълбават дупки в почвата, след което обикалят и от широколистни дървета, изрязват парчета листа, занасят ги в дупките и много внимателно си тапицират стените на дупките с тези листа, като осигуряват по този начин непромокаемост. И доста често хората, като си пресаждат цветята, намират в саксиите си неща подобни, сега някой си е загасил пурата в саксията им. И при липса на човек пушил пура на балкона, се очудват какво е това. И се оказва, че това са стари или активни в момента какавидални камери на този род пчели. Един много интересен род, пак от най-социалните пчели, род Антидиум. Това е едра пчела, която е доста физически силна и мъжкият си харесва определена територия с цъфтящи растения и съответно той прогонва абсолютно всички други, които искат да се хранят на тях. И идеята му е да се привлече женска от същия вид, която да е примамена от цялата тази хранително изобилие, което нектара на цветните растения предлага, и съответно тя, докато се храни, той отива при нея и прави опити да копулира с нея. Това съответно има целта като възрастни насекоми да се размножат. След като е копулирал, мъжкият обикновено загива, женската продължава докато не си отложи всички яйца, тогава загива и тя. Общо за опрашителите, което искам да кажа, е, че далеч не само пчелите са опрашители. Цветните растения и насекомите са еволюирали паралелно, като цветните растения се стремят по всякакъв начин да изкушат насекомите, така че да ги посещават, като ги привличат с приятен аромат, с сладък нектар. Включително има растения, които са се ориентирали да привличат
някои мухи и техния аромат е на развалящо се гниещо месо. И мухите кацат върху тях, съответно не намират субстрата, който им е необходим, но поле на полетва по тях, по мухите и се разнася. Така че растенията си имат свои механизми. Друг механизъм на цветовете, насекомото трябва да положи някакво усилие и да преодолее някаква преграда, за да влезе в цвета и да се добере до нектара. Аз обикновено давам за пример, има по градините цветето кученце, не знам дали се сещате, което като го стисне човек отстрани и се отваря цвета, насекомото трябва с сила да го отвори и да се напъха почти цялото, за да стигне до нектара в цвета. И точно в този момент цвета е устроен така, че тичинките на цвета се обтриват в гърба на насекомото и съответно по него полетват полен. И като се прехвърли на различен брой цветове, така се извършва опрашването с него. Да видим нататък. Говорихме за женските пчели, които копаят в дървесина, в почва, в пясък, примерно, камерите си. Тук можем да видим как нощуват мъжките пчели, защото женските пчели си нощуват в дупките или укритията, които са направили. Мъжките пчели обикновено се събират и захапват с челюстите си някакво растение или тревичка и се закачат по този начин и съответно така прекарват нощта. Това е род Тамегила, а следващия род е оцера, едни изключително симпатични пчели с много дълги антени. Те пък се събират на копчина, за да се топлят един друг, мъжките, когато нощуват. Женските са си самостоятелни и са си в дупките, които са изкопали. Любопитно е да кажа, че в България са доказани над 600 вида пчели. Обикновено хората наистина като чуят пчели си представят само медоносните, но видовото разнообразие е огромно и съответно много хора си мислят, че когато се каже спасете пчелите, те ще сложат няколко кошера и това ще реши проблема с опрашителите, но това всъщност не е така, защото голяма част от цветните растения не се опрашват от медоносните пчели. Особено растенията, които са пренесени от други континенти, примерно от Северна и Южна Америка, там медоносни пчели не е имало еволюционно от нашия вид и съответно те ги подминават. Пъкладжан, тиквичка, домат, медоносната пчела не ги опрашва изобщо. Само земни пчели се използват за опрашване на подобни растения. И другия момент е, че ако приемем един район за изследване, този район има определен капацитет да продуцира определено количество храна за единица време, за един ден, да кажем. И когато някоя компания, защото сега имам данни за огромни пчелини, които в Турция се разполагат с над 2000 кошера. И само за да си представи човек, примерно в активния период на събиране, популацията на един кошер е между 45 и 60 хиляди пчели, всяка от които трябва да яде всеки ден. И като се сложат 2000 кошера, те минават буквално като орда татари минават през района, защото пък медоносната пчела събира рано сутрин и обират целия нектар, след което за дивите опрашители не остава хранително изобщо вещества никакви. Подобни изследвания са започнали да се правят от края на 70-те години в САЩ и в Великобритания и е доказано, че при ексцесивно отглеждане, значи никой не говори за домашно отглеждане, примерно някой си е сложил 10-15 кошера в градината и си гледа пчели, това няма как да се отрази на природата. Но тази, примерно, голяма пчелна ферма с 2000 кошера, тя в един момент ще дойде някой конкурент
на отсрещния хълм ще разположи 2000-2500 кошера. Такъв огромен товар района не може да го понесе като възможност за изхранване на толкова индивиди. И с течение на времето местните диви видове започват да бъдат измествани и съответно специфичните растения, които те опрашват, няма вече кой да ги опраши. И изследванията са доказали, че за 5-6 години при ексцесивно отглеждане на пчели започва да намалява видовото разнообразие на местните диви опрашители и до 10-12 години започват да изчезват и растенията. Така че реално всяко нещо трябва да се прави със смисъл и не на принципа на мечо пух, и колкото повече, толкова повече, ами наистина да се направи една изключително така подробна калкулация до каква степен човек би могъл да си позволи да интервенира в даден регион, без да увреди неговото биоразнообразие, което наистина е най-голямото богатство за всеки район. Така, мисля, че приключихме с пчелите и продължаваме с ципокрилите, социалните ципокрили, жилещите оси. Тук европейския стършел съм го приготвил. Той е изключително активен опрашител. Значи при ципокрилите възрастното насекомо и магото, то се храни с въглехидрати. И съответно през пролетта и лятото, когато са повечето цъфтящи растения, основният им източник на храна на тях лично е нектара от цветните растения. Те, освен това, ловуват други безгръбначни, други насекоми, в някои случаи дребни гръбначни също ловуват. Бил съм свидетел как стършел убива малка мишка и започва лека по лека да я разфасова и да носи в гнездото си парченца от нея. Това, както има и много социални оси, които човек няма как да не е наблюдавал, да имат претенции към пържолата в чинията ни. Те изрязват тези парченца протеин, защото с протеина си хранят ларвите в гнездото. Като с ловуването си, те са контролиращ фактор за популациите на изключително голям брой насекоми, които се движат и са техни жертви. Така че това нещо е много добре оценено в Западна Европа в момента. Имаме, специално аз проверявах за Германия, почти всички социални оси в Германия са защитени от закона. И за разрушаване, примерно, на гнездо на стършел, самоволно, човек си го е видял в двора, да кажем, и го е разрушил, в зависимост от щетата, в Германия глобата достига до 50 000 евро. Защото хората са оценили важността на тези организми за самата околна среда в момента. Имаме познати, има такива случаи, когато гнездото наистина пречи, тогава се подава молба, идва специална комисия, която оценява ситуацията и се взима решение и съответно се занимават само професионалисти с евентуалното унищожаване, когато се прецени, че риска и вредата е по-голяма от съществуването на гнездото. На едни други хора пък им бяха казали, няма да се ползвате тази година терасата. Това се случва в Германия, за да може да се обърне внимание на важността на тези оси. Подготвил съм ето още една снимка на стършел, който опрашва в момента плодно дръвче, за да не реши човек, че това е случайност. Нали, първата снимка. Другите социални оси. Вие ги знаете, обикновената и германската оса, те са най-често срещаните, затова не съм сложил техните снимки. Другите интересни, които са, един много голям род полистес, така наречените хартиени оси са това. Много често правят гнездата си по балкони, приличат на чадърчета,
50 до 70 индивида са максимум в най-голямата част на колонията. Изпълняват изключително важна контролираща роля, подобно на стършелите, както и на обикновената и германската оса, върху популациите на много видове, които ловуват и са много активни опрашители, защото те се хранят с въглехидрати. Ето тук друг вид полистес, който не е определен. И да преминем към несоциалните оси. Това е една огромна група оси, които живеят самостоятелно, не на семейства. Голяма част от тях са паразитоидни. Паразитоидните оси, да обясня, значи паразитът живее в гостоприемника си, храни се за негова сметка и в повечето случаи не го убива. Паразитоидът запазва до известна степен гостоприемника си жив, обаче отношенията им завършват винаги с смъртта на гостоприемника. Значи много често има опаразитени гъсеници, опаразитени ларви на бръмбари, които са от такива несоциални паразитоидни оси. Няма ви да затормозвам с латинските имена, стига на някого да не му е интересно и да зададе въпрос. Но най-общо казано, определените видове са специализирани към определени групи гъсеници или ларви, някои са към паяци. Ловуват ги, ожилват ги в точно, имат много добри познания по анатомията на жертвите си. Точно в нервните възли нанасят ожилването, за да парализират съответното животно. Дали ще е ларва, скакалец, паяк или нещо друго. След което го отнасят, има някои, които дълбаят дупки, подобно на пчелите, други пък те се наричат оси и гранчарки. От кал изграждат едни камери, които са подобни на малки гърненца. И ако се разчупи такава камера, тя е пълна вътре или с гъсеници, или с паяци. Колегите арахнолози също те много обичат да изследват кои видове паразитоидни оси, към кои паяци са се насочили като специализация. Състава, който е в съответните камери, е много интересен за тях. И тези животни са живи, които се складират там. В тази камера се отлага едно яйце. Осата знае колко храна е необходима за ларвата, докато се развие до какавидиране, и когато събере необходимото количество, тя ги запечатва, след като снесе едно яйчице, яйцето се излюпва и ларвата почва да се храни едно по едно с парализираните животни, които са живи и се чакат реда в това време. Общо взето доста макабърно е на паразитоидните оси поведението. Това животинче тук много красиво, това са едни оси блестянки, се наричат, семейство Хризидиде. Те са като металик поцветени всичките в най-различни цветове. Това е най-едрата оса в Европа, Мегасколия макулата, която също е опрашител. Не знам дали се вижда на монитора колко е покрита с полен върху цвета, от който се е хранила. Женската е с жълта глава, мъжкият е с по-малка глава и черна и по-дребен. Интересното за този вид е, че паразитира върху ларвата на бръмбарен носорог, която е много голяма. Тя прилича буквално на кебабче, тя е 8-9 см голяма, с такъв диаметър. Живее 2-3 години в суха дървесина, гниеща. В един момент, когато се развие до готовност за какавидиране, напуска дървото и тогава много често хората ги срещат да паузят на някъде тези ларви. Тя търси ровкава почва, в която да се зарови, да си изгради камерата, в която да какавидира. И съответно тези оси, те пък успяват на дълбочина до 20 см под почвата да усетят къде се намира ларвата.
Започват да копаят, влизат при ларвата и тя тук, за съжаление, от тази снимка не се вижда добре, но тя има много мощни челюсти. Започва да я хапе ларвата от различни страни, за да може да се завърти ларвата и да я ожили в точно определения нервен възел, с който ще я парализира. След което отлага едно яйчице върху нея и напуска какавидалната камера. Ларвата на овсата пробива кожата на ларвата на бръмбара на сурак. Първоначално започва да се храни с неговите резервни вещества, като много внимателно обикаля жизненно важните органи, за да държи ларвата жива максимално дълго. И съответно, докато приключи развитието си, запазва жива ларвата и в финалните етапи вече започва да се храни и с нейните жизненно важни органи. Интересното при тях е, че като имагинират излизането от какавида на насекомо с пълно превръщане, се нарича имагиниране, а имаго е възрастното насекомо. Имагинират първо мъжките, които около седмица преди да почнат да излизат женските. И мъжките, съответно те с техните антени, успяват да усетят феромоните на женските преди да са се изровили от тази дълбочина 15-20 см от почвата. И когато женската започне да се изкопава, за да излезе навън, са се събрали 15-20-30 мъжкара, които чакат момента, в който тя ще излезе от земята и се скупчат на една страшна копчина върху нея, като всеки се опитва да копулира с нея, преди тя да се осъзнава какво се случва изобщо. Така че там въпросът е на абсолютен късмет. Който копулира от мъжките, след това загива, останалите отиват да търсят следващите женски. Към ципокрилите неговата уредба е доста по-силна от тази. Трудно може да се пребори човек. Това, което нямам като снимка е мравките също са инцидентни опрашители. Те имат малки косъмчета по тялото си, по които полепва, но не могат да се считат за активни опрашители. Минаваме към следващия разред от ципокрилите, преминаваме към разред двукрили. Това са обикновено едни не особено приятни за хората насекоми, като поне половината, да не кажа 2/3 от тях са много активни опрашители и са изключително важни за опрашването на цветните растения. Основно осоподобните мухи, както виждате тази мушица в момента, която е, нейната окраска мимикрира жилеща оса. Това е опит да се защити от птиците, с които постоянно се хранят с насекоми. Те строго се хранят с нектар от цветните растения и тъй като са доста космати, особено по долната повърхност на тялото си, по тях полепва полен и съответно го разнасят. Най-общо в природата, който е космат и покрит с люспички, примерно, ще стигнем до пеперудите също и бръмбарите, той може да изпълнява роля на активен опрашител, докато насекоми, които са по-гладки като структура, като дървеници, цикади, скакалци, те могат да ходят да се хранят от цветовете, но практически по тях не полепва полен. Ето тук още една муха от семейство Сирфиде, които са осоподобните мухи. Ето тук един интересен вид. Този вид мимикрира европейския стършъл. Волоцева зонария се казва тази муха, една от най-едрите мухи в България. Не знам доколко добре се вижда. Винено червени са и гърдите и главата, подобно на гърдите и главата на европейския стършъл, а пък коремчето е жълто-черно оцветено. Съответно, птиците в момента, в който я видят, те я отбягват, защото са наясно с стършелите. Всяка една от тях по трудния начин се научава.
че не е добре да се занимава с тях. Другото семейство бомбилииде, това са едни изключително симпатични мушици, които летят като колибрита, практически не им се виждат крилцата. Целите са много добре окосмени и пухкави и с един много дълъг хобот, който сочи право напред. Рядко кацата, затова съм използвал тази снимка, за че могат да се видят крилцата й. Но ето на следващата снимка, как се е насочил към цвета на Минзухара. Не Минзухар, това разбира се. Да, Симбил, извинявай. И съответно много цветове, които са във възможността и тя ги опрашва и в полет. Ето още един бомбилиус, тук това е на детелина. Виждате, че въпреки че е направена моментна снимка, крилцата се движат с такава скорост, че практически е невъзможно, докато са в полет, да бъдат фокусирани. Това е причината, тъй като при двукрилите голяма част от определителните белези са жилкуването на крилцата, в полет да не могат да се определят и затова да са оставани като бомбилиус специес, което означава вид от род бомбилиус. Ако някой се чудва. Друго семейство мухи, които опрашват, семейство тахиниде. Ето една малко по-интересна муха от това семейство. Те са също доста космати. Движейки се във въздуха, се създава триене, което създава на тези гласинки, с които е покрито насекомото като статично електричество. И това спомага залепването на поленовите зрънца по тях. Ето тук показвам, че са дори мухи от семейство Калифорида, които са така наречените месарки или фекални мухи също има от тях. Те си се хранят на цветни растения с нектар и играят ролята на опрашители по същия начин. Тук муха от род саркофага, това са така наречените трупни мухи, които предимно по загинали гръбначни животни снасят ларвите си. При тях е характерно, че яйцата се развиват в корема на женската и тя, за да осигури предимство на своите ларви, вече готови излюпени от яйцата ги полага върху трупа, който е намерило на гръбначно животно. И те също са опрашители. И тук изненадата, може би за много от вас, комарите са опрашители. Комарите се хранят не с кръв, а се хранят с нектар от цветните растения. Това е женски комар от род Кулекс, който доскоро беше най-често жилищния ни комар. Те смучат кръв, защото от кръвта ни извличат белтъчини, с които развиват яйцата си и те озряват. Единствено и само заради това име нашата кръв, която смучат. Самите те се изхранват с въглехидратна диета са от цветните растения и тук от няколко години вече доста добре размножаващ се в България. Това е тигровия комар, Aedes albopictus, той е много характерен. Има една бяла надлъжна ивица, която е на гърдите отгоре. И съответно по-дребен, по-тъмен като окраска и е с характерните бели петънца по ставите си. Така че комарите са също изключително важни опрашители. И това е един много интересен вид. Оводите са ви познати, предполагам, като хапещи мухи, обикновено около водоеми. Семейство Табаниде. Това семейство, за разлика от комарите, те се хранят и мъжките и женските се хранят с кръв. Подчертано. А пък има 4 вида от това семейство в България, които изобщо не хапят. Те чисто генетично и морфологично са представители на това семейство, обаче те се хранят с
нектарни поленоцветните растения и съответно са опрашители. И оставяме разреда на двукрилите и минаваме към разреда на пеперудите, които по-голямата част от тях са изключително активни опрашители. Казвам по-голямата част, защото има пеперуди, които като възрастно насекомо не се хранят изобщо. Това са обикновено едри видове. Примерно голямото нощно пълно око, това е най-едрата пеперуда в Европа, която така горе-долу, почти колкото пегата ми е размаха на крилата й. Те се хранят като гасеница, натрупват резервни вещества, какавидират, на следващата година имагинират от пашкула си, който правят, и пеперудата живее около 2 седмици, като единствената й роля е да се размножи и да остави гените си в бъдещото поколение. Женските почти не летят, те веднага се изкатерват на подходящо растение, което е за снасяне на яйцата им, за да могат веднага, като се излюпат малките гасеници, да почнат да се хранят. Това обикновено са плодни дървета, круша, ябълка, слива. Мъжките имат изключително развити антени и има един учен френски ентомолог, който през 70-те години на 19 век е доказал, че един мъжки на голямото нощно пълно калсатурния пири може на 11 км да надуши къде е женската и я намира. Просто защото това има ролята като възрастно насекомо. Единствено да намерят представител на противоположния пол, да копулират и да се размножат, след което загиват. Така, дневните пеперуди, семейство Папилиониде, Папилиомахон, голям полумесец се нарича на български, една от най-красивите емблематични пеперуди. Обикновено на всяка една книга за пеперуди, отгоре на обложката е нарисувана тази пеперуда или е снимана. Нейният братовчет е лястовичата опашка от същото семейство. Семейство Нymphalidae, това е пандорина седевка Argenis pandora. Хранят се изключително и само с цветен нектар. От време на време могат, ако има презрял плод, който се е разпукал, да отидат да смушат с кобота си от него плодов сок. Ето друго много интересно семейство пеперуди, семейство Hesperiidae. И вече минаваме, това са така наречените дневно активни нощни пеперуди. Това е един много такъв странен момент за пеперуди. Дневни пеперуди се считат тези, които само ще върна да обърнете внимание. Виждате ли антените на пеперудата добре? Те са като бухалчици на върха. Не е топче, ами е леко удебелено. Сега ще ви покажа и на... Ето, виждате го на махалона, се вижда добре контрастно. Тук на хеспериидите, на тази пеперуда, която е вдясно, пак се виждат бухалковидни са антените. Това са 6 семейства пеперуди, които се е прието да се наричат дневни пеперуди. Всички останали пеперуди се наричат нощни пеперуди. Това пеперударите, лепидоптеролозите са си го въвели като някакво изискване, дори да са активни през деня. Много често като се превеждат, ето вижте тази примерно, те не са като бухалка, те много плавно се антените разширяват. И английската дума мот много често се превежда като молец и почват да кръщават едни пеперуди големи, колкото връбчета ги кръщават молци, което, слава Богу, молците не са такива, че иначе нямаше да не остане нищо от тях. Това е семейство Сезиида, така наречените стъкленки, които много често хората ги мислят за ципокрили, когато ги видят, заради прозрачните крилца. И обикновено окраската им имитира жилещи уси. Ето една изключително красива
пеперуда от семейство Зигениде, пак дневно активна нощна пеперуда, не знам доколко ще успея да увелича тук, примерно, дали ще стане, не, няма да стане. Тя е с перести антенки. Не знам доколко добре се виждат на телевизора. Една от доста често срещаните много красиви пеперуди, псевдопантера макулария, също опрашител. И на мен лично любимото ми семейство Сфингиде. Това е дневно активен представител на това семейство, така наречената гълъбова опашка се нарича. Много хора като ги видят решават, че в България има колибрита. 26 вида са в България тези пеперуди, някои от тях не се хранят като имаго, но други се хранят и са изключително активни опрашители. Специално с тази пеперуда и по-дребните представители на това семейство има голям проблем с едно растение, което се много често засажда по паркове и по дворове. Това е розовата енотера. Тя има изключително дълбок цвят, който в вътрешността на фунийката си има много твърди четинки, които са насочени обратно. И съответно пеперудата, като се вкара хубота в този цвят, го заклещва в четинките и не може да го извади. Пърха известно време на цвета и обикновено умира от прегряване и дехидратация, или другия вариант е да бъде събрана от някой хищник без усилие от това цвете. Това е много голям проблем, който от мои колеги от Института по биоразнообразие е описан в научна публикация, защото разсаждането на розовата енотера нанася директна щета върху представителите на това семейство в България, които растението е американско, от Северна Америка произхождат. Северноамериканските видове са изградили защита към тези четинки. А пък нашите видове, чисто еволюционно, те нямат тази защита върху хубота си. Техният хубот е по-уребрен и просто четинките се закачат в ребрата на хубота и без чужда помощ тези пеперуди увисват на хуботите си и умират мъчително върху това растение. Ето още един кадър на хранеща се гълъбова опашка. Един друг много ефектен представител на семейството. Това е поветицовата вечерница, Агриус convolvuli. Тя е голяма, почти колкото връбче. Прелита над Средиземно море, прелетна е. Интересното при тях е, че те идват от Африка в ранна пролет при нас, за да се спасят от жегите там. Тук се размножават, загиват. Тяхното поколение, първото си живее тук, второто поколение съответно имагинира, размножава се, загива. Второто поколение, обикновено края на август, началото на септември, които са успели да имагинират, отлитат към Африка и се връщат, това с генетични маркери е доказано, и се връщат по местата, в които прабабите и прадядовците им са дошли от тях. И това е някакъв цикъл, такъв през поколение, който се случва, който е изключително интересен. И тук съответно е снимана през нощта как се храни. И маховете на крилата са, разбира се, свързано и с нощната снимка, защото се прави на много по-малка скорост. Изобщо крилата не могат да се видят. Така. И минаваме към това, което на мен ми е специално, бръмбарите. Изключително богата група на опрашители. Общо взето, това е един сечко Урофорус вариус. Той е покрит с много люспици, които всъщност изграждат неговата окраска. Докато се храни с нектара от цветните растения,
по него полеква полен и той съответно опрашва цветните растения. Други сечковци, те са коснати, имат много власинки, не знам доколко добре се вижда по долната повърхност на тялото си имат власинки. Едни изключително активни опрашители са семейство мурдалири, много характерни с капковидната си форма на тялото. Те обаче не могат да бъдат определени по снимка до вид. В повечето случаи е необходима дисекция на животното от препариране на гениталии, за да могат да се направи генитална морфология, да се стигне до вид. Семейство Клериде, Триходес е рода на бръмбъра, Трихос е мишка. Съответно той целият е покрит с космици и това е дало причина да бъде наречен така рода. Не знам доколко ясно се вижда, но целият е окосмен и по него полеква много полен и се разнася. Ето бръмбари, които земеделците изобщо не обичат заради техните ларви, наричат ги телени черви. Иначе самото имаго го наричат полски ковач. То се храни на цветни растения, не причинява вреда, обаче телените черви, ларвите на семейство Латерида, те се хранят с кореновата система на много растения и съответно нанасят щети икономически. Едно от най-красивите семейство Букрастида, златки се наричат. Тях овощарите изобщо не ги обичат, защото голяма част от ларвите на златките се развиват в жива дървесина на овощни дървета и причиняват щети и някой път падат цели дървета от тях, но като имаго се хранят с нектар и полен и съответно опрашват. Ето още един. Тези дребните представители, ларвите им се развиват в стъблата на тревистки едногодишни растения. Това е изключително интересно малко семейство, Глафирида се казва, род Пигоплеурус. Той е просто толкова коснат, че по снимка не може да бъде определен долу вид. Никакви детайли не се виждат по долната на повърхност, където са определителните белези. За да бъде определен, просто трябва животното да бъде пред ентомолога и да се гледа под оптика и за това максимум до род се определят. Ето тук един такъв Пигоплеурус, който в момента на излитане е хванат и се вижда окраската и на коремчето му под твърдите крила, които се наричат елитри. Семейство Хризомелида, листоядните бръмбари, най-известният техен представител, инвазивния вид колорадски бръмбър. Съответно има ментов листояд, тополов, много различни видове, които възрастните бръмбари и ларвите им се хранят с листната маса на голям брой растения и голям брой от тях се считат за вредители по стопанските култури. Но този род Криптоцефалус, примерно, той предпочита да се храни с цветен нектар и да работи като опрашител. Ето тук един вид от семейство Рутелиде. Вижда се на мъжкия бръмбър, който е най-горе. Странично как коремната страна на бръмбъра е колко е окосмена. Това съответно по тези власинки полепва полена и действат като опрашители. Ето един друг представител на това семейство. Той пък целият е покрит с люспици, върху които пак се закачат поленовите зранца. Поленовите зранца не си ги представяте като малки топчета. Те обикновено са с звездовидна форма, с много купички, с много шипчета, с които идеята им е да се закачат за нещо, за да могат да бъдат транспортирани до друг цвят. И един бръмбър, който овощарите не могат да понасят, така наречения махнат бръмбър, Трупинота хирта се казва. Той е активен опрашител и съответно те не са прави, защото
знаете, в ранна пролет, когато овошките цъфнат, колко са отрупани с цветове. И аргумента на овощарите е, че той се храни не само с нектара, ами когато огладне, похапва и венчелищчетата, и плодника, и така убива съответно цял цвят. Само че тънкият момент е, че дървото не може да осигури такъв ресурс да развие плод от всички цветове, които са при него. Особено тези селектираните видове, които в момента се гледат и чието цветове трябва да бъдат иначе ръчно прореждани от овощарите. И познати овощари, които са ги оставили без да пръскат, без да ги събират ръчно, казват, че по статистика първо им спестяват работа, защото прореждат цветовете на дървото и осигуряват възможност все пак да се развият. Второ, по този начин се развиват по-едри, по-сладки плодове и най-вече го няма момента с ръчното прореждане на цветове, което иначе трябва да го правят хората. Така че крайно време е да излезем от този съветския модел на гледане на стопански култури, който е свързан с много тежки химически третирания и обявяване на всяко нещо, което се движи около стопанските растения за вредител и че трябва да бъде унищожено. Така, роднина на този бръмбър е така наречения миризлив бръмбър. Той, като го хване човек от стрес, пуска един защитен секрет, който е с неприятна миризма, за да ни убеди, че не е вкусен изобщо. И затова е кръстен от Линей още през 1758 година от Сокирата Места. Това е миризлив бръмбър, нали го е кръстен той. Тук наблюдавате, значи през август месец този лилав трън, който е от ротоноподрум, той е за дивите опрашители основният източник на храна, защото той цъфти практически до средата на септември. И направих си да погледна, тъй като в групата е задължително да се, когато се публикуват снимки, да се дават и данни с дата и находище. Всичките снимки, които са с този трън, са направени след средата на август, защото тогава повечето цветни растения са прецъфтяли и съответно насекомите започват да имат все по-малко и по-малко източници на храна. Ето пак от семейството, което ми е едно от моята специалност, протеция фибери на същия трън. Протеция преобскура. Това е един от подвидовете, който се храни на пашка или нещо това растение. Ето го пак обикновената златка, цетония аурата. Виждате какво количество бръмбари. Тази снимка е моя. Аз си играх да събера бръмбарите и да погледна. Нямаше нито един вид, който да е от различен вид от цетония аурата, специално на това съцветие. Ето тук може да се види как храната сближава различни видове и те не се общо взето тормозят един друг. Горе, в горния ляв ъгъл стърчи коремчето на една медоносна пчела. Под нея има един хоботник, който е от род Ларинус. И интересно в случая е две цветови вариации на цетония аурата има на тази снимка. И още един изключително симпатичен представител на семейство цетониеве, Трихиус сексуалис е това, имаме още един вид Трихиус фасциатус. Виждате как главата и гърдичките му отгоре са буквално напрашени с полен. Той е изключително активен опрашител, защото прекарва 90% от времето на живота си като и много върху цветните растения. Има, разбира се, и други организми, освен тези 4 основни разреда, които разгледахме в момента. Ципокрили, двукрили, пеперуди и бръмбари. Един от тези пример е
лентокрилката е едно вълшебно създание, което през май месец може да се наблюдава в Южна България. Това е мрежокрило животинче, разред Невроптера. За разлика от повечето си представители на разреда, това животно се храни с нектар и полен и съответно е опрашител. Казва се Немоптера синуата. И тук вече в световен мащаб, освен насекомите, опрашители могат да бъдат някои птици, както колибрито, което съм избрал. Това е единствената снимка, която не е от групата за насекомите и ентомолозите. Колибрита, други птици, които се хранят с нектар, някои прилепи, които се хранят с нектар, също могат да бъдат опрашители, някои маймуни. Дори има един вид гущери, които на един остров опрашват цветни растения, защото няма кой друг да ги опраша и те са се специализирали по този начин. И така. Общо взето, това, което е важно да се каже за опрашителите е, че загубата на местообитание, ексцесивното използване на пестициди, свръх отглеждането на медоносни пчели и в големите градове съответно светлинното замърсяване, това са неща, които много негативно се отразяват на опрашителите. Ние все още имаме запазена природа. Има един метод, който той е разработен в Англия. Звучи смешно, обаче наистина работи. Има едни шаблони, които хората си ги слагат на номерата на колите, така че да не закриват шаблона, да не закрива самите номера. И когато се движи, колко животни са се размазали в номера, в отделните сектори се броят. И това нещо е голям такъв индикатор за общото количество насекоми, които летят, поне 2/3 от което са опрашители. И в Западна Европа в момента, поради индустриалното замърсяване, всичките групи насекоми са в много сериозен спад на популациите. Докато при нас, дори сега като пътувахме от София за 3 часа, стъклото ни беше за миене, което ни дава първо надежда, че ние имаме какво да пазим, а не да не трябва да възстановяваме нещо, защото възстановяването е много по-трудно от това, което просто да не рушиш нещо. И другото е, не трябва да се подхлъзва човек по мантрите колко ни е мръсна държавата. Идват огромен брой групи туристи, които мои колеги ги разхождат из България, за да наблюдават определен вид или няколко вида насекоми. Те са се дигнали, включително миналата година един от приятелите ми разхождаше една група, те бяха над 85 годишни, ходеха по бариерите, за да наблюдават пеперуда. Хората оценяват това, което са загубили. За съжаление, когато го загубят, ние го имаме и наистина не бива да се допуска с лека ръка това нещо да го загуби. Ако имате към мен някакви въпроси, на драго сърце, аз съм на ваше разположение. Тази осадец споменахте в началото, мъжкия да пази територията, той пази само негови? Не, от всички. От всички? От всички пази, за да бъде цвета пълен с нектар и да бъде по-атрактивен към женската. Да, засипали ви с доста информация, не знам, ако има нещо, което не е ясно, мога да доразясня наистина на ваше разположение съм. Някаква преценка, каква част от площите се опрашват от пчели, каква част от тези другите насекоми? От овощите специално,
Значи раннопролетните овошки се опрашват предимно от осмия корнута, която сега ще я покажа. Тя в началото беше. И съответно от други раннопролетни. Ето това е вида. То е дребничко животно, около 8 мм е дълго, черна глава и гърди, керамидано червено коремче и е най-честият обитател на така наречените и на шумери напоследък хотели за насекоми. Може ли някаква преценка просто по ваше мнение, примерно 20% ли се опрашват на пчелите, малък ли процента? Ами, много е трудно и зависи, значи най-лесно ми е да ви кажа някакъв процент, но в случая от конкретния регион има специфики, които също зависят от видовото разнообразие там. Просто много е трудно да се каже. В България има изключително различни. Значи ние имаме и високопланински райони, имаме район с средиземноморско влияние, какъвто е долината на Струма, примерно към Кресненското. Повече от 30% са пчелите отговорни за опрашването. Тук аз ще задам контравъпрос, кои пчели имате предвид. Защото повечето хора, като кажат пчели, мислят за медоносната пчела, не? Да, вие за тях ли говорите? Медоносната пчела, тя голяма част от цветните растения ги подминава, защото не харесва примерно вкуса на нектара им или аромата. Или тези растения не са специфични за нея, както казах малко по-рано. За пътладжана, за тиквичката, за домата, които са и продуцирани от Америка растенията, които еволюционно там не е съществувал този вид и тя съответно няма афинитет към тях. Значи, счита се, че пчелите, като това число включвам и медоносната, са голям процент, да кажем над 50%, защото по-рано казах, аз често казвам нямам спомен в кой момент се включихте вие към лекцията, но в България има известни над 650 вида в момента доказани, като по хипотеза с криптовидовете, които се определят само с генетичен анализ, могат да отидат и над 800 вида пчели. И Апис мелифера, медоносната пчела, е само един от тях. Като всеки един вид, той има афинитет към определено растение. Много малко са като земната пчела, която е с много широк диапазон на действие. И всъщност паралелната еволюция на цветните растения с опрашващите ги насекоми, съответно тя определя тези връзки. И те са много сложни, те не са линейни. Тези връзки си представете едно кълбо като изключително сложна плетеница. Там са намесени хищници, които просто цялата верига. Аз затова предупредих и дамата, че надали половин час би стигнал за темата, защото е много обширна за разискване. Да. Говорим на децата. Когато говорим на децата, отношение на това дали пчелите, те с медоносните пчели са наистина това единствено. Не са. Значи, природата никога не би разчитала на един вид или на няколко вида, за да осигурят нейния баланс и неговото съществуване. За овошките най-вече, за тези, които човека ги потребява, да. Ясно е, че там другото превъзходно. Не, защото има един израз, който се приписва на Айнщайн, че ако изчезнат пчелите, ние след 4 години и ние ще изчезнем. Значи, аз винаги казвам, когато стане дума за това нещо, Айнщайн е бил гениален физик, но той не е бил биолог по никакъв повод и човека не се е изказвал на биологични теми. Това е малко от типа, аргументиране с това, ти знаеш ли кого познавам аз, нали? Като кажат Айнщайн, вече това носи тежест на думите, които иначе
не би имала чак такава тежест. Но хората са си, как да кажа, особено когато човек не е специалист в дадена област, той се стреми да упрости нещата. А нещата, за съжаление, изобщо не са прости. И затова не може да се каже. Аз мога да дам пример преди 10 години с детето на научния ми ръководител Огнян Илиев, който вече не е сред нас, за съжаление. Детето на 3 години и половина грубо, на плажа сме, вижда пчела, която е паднала в морето, отива, вади я и съответно я погалва. Защото медоносна пчела говори. Защото в детската градина са им обяснявали, че пчелите са наши приятели. И пчелата я ожили. И съответно голям стрес и шок за детето, защото освен болката, то беше объркано и то зададе въпроса, тя като ни е приятел, тя защо ме ожили? Трябваше да му обясняваме, като всъщност, че това не е точното приятелство, което е, защото към пчелите, ако се изразяваме с биологичната терминология, ние сме клептопаразити. Значи клептопаразитът е някой, който отива и му прибира на събрание ресурс на някой друг, който се е трудил и после той седи и тъжно си гледа опразнения склад. Така че не може да бъдат опростявани нещата. За съжаление, и това са огромните пропуски на училищното образование, защото има хора, нали, аз ще скоча сега в другата, 16 вида са змиите в Германия, в България. Грехота е просто. 3 от тях трябва много да се стараете, за да ги срещнете. Трябва да сте херпетолог. Значи 13 вида може да ги срещнете случайно и да не ги познавате. Това трябва да го знаете от училище. Това е абсурдно. Само да кажа, над семейството бръмбари, с което аз съм специалист, те са около 260 вида. Нали? Да. Нашето село е на Русе. Там виждаме препелянки от такива до доста по-големи. То зависи от пола, от възрастта, да. Не само, значи, това казвам, под 15 вида са. И това е нещо, което всичките са защитени от закона. За съжаление обаче, масовия човек, като срещне змия, първата работа е с мотиката да я среже на 2 на 3 и после да пита какво отрепах. А другия момент е, че в България, откакто се води статистика, това доколкото ми е известно от 1917 година, няма нито един смъртен случай на човек похапан от пепелянка или усойница, които са най-отровните български змии. Създават се огромни митове. Темата е много обширна, наистина може да се говори много за нея. По същия начин се говори за сколопендри, за скорпиони, за всякакви животинки, които са набеждавани, както стършерите, примерно. Имаше един филм от преди 15 години за едни японски стършери, които влизат в един кошер на японски пчели, почва да разкъсва пчелите стършера, пчелите се скупчват върху него и почват да вибрират, и понеже те са издържливи на 46 градуса, стършера на 43 загива и съответно те по този начин го опичат жив стършера, докато жертвайки голяма част от себе си, за да не доведе това останалите стършери. И оттам нататък се започнаха масово да се унищожават гнезда на стършери, защото били влизали и убивали цели кошери, ама това нещо, че се случва в Япония и с японския стършер Веспа мандарин и японската пчела, просто е малка подробност, малко като компютрите и компотите. И така, други въпроси, ако има някой? Да. Искате ли да ви дам микрофон? Не, аз ще се справя с причината. Какви са наблюденията от ефекта на така наречените коктейли за насекоми и дали това не е просто модна тенденция, не се дава фокус на по-важния момент – съхранение на
хабитати, видово разнообразие. Има ли реални Да, наблюдения? сега ще ви отговоря и моите лични впечатления, защото ние имаме също на нашия балкон малък хотел за насекоми. В градска среда, където ние сме унищожили хабитата на естествения до такава степен, че той е неузнаваем, това е нещо, което има определено смисъл да се прави и то именно за дивите несоциални пчели. Хотелите трябва да бъдат да отговарят на определен стандарт, защото ако са прекалено големи, гледах едни репортажи в Разлог, бяха направили едни мащабни неща, които бяха по-скоро за медийно. Викам сега колегата. Не знам дали се чува. Значи да кажа, бяха направили едни огромни хотели, които имаха така красив външен вид, обаче 2 години не бяха посетени от нито една пчела, примерно. Защо? Защото не се прави с цел да бъде функционално, а с цел да бъде показно, да се каже, ето, направихме това, усвоихме тези пари. Пробва. Може би аз да съм бил натиснал нещо. Тук е ключа за изключване. Може. Не, той се изключи. Явно батерията му е също. Добре, да се поближим това. В момента е в градска среда, че това върши страхотна работа с хотелите за насекоми. Както споменах по-рано, в овощни градини, за да се привлекат, защото пчелите поправят по-малко на брой курсове от цвят на хотела. Съответно те ще останат концентрирани в съответната овощна градина. Това има смисъл. Тук в гората, примерно, в Слънчев хотел, тя няма смисъл. Много благодаря. Пак казвам, в градска среда, в овощни градини, където целево могат да се привлекат тези животни или да им се осигури местообитание, това има смисъл. Но да кажем, тук в гората няма никаква идея да се разполага хотел за насекоми. Или в малко населено място, където не е толкова унищожена средата на местообитание. Защото единственото, което е, примерно, ако има човеко-ложки в градината, така би могъл да си привлече опрашители. Да. Друг някой има ли нещо, което... Или... Да? И четвъртата отива при Ирина Христова и петата отива при Светла Печева. Хората, които се чуха имената, ако не се сега да се пребрат, техни помощници, очакват тяхната реакция, а сега Първокласното нека да ни кажат две. Разширение на въпроса чрез всички видове асоциации, организации и сдружения, респективно чрез вас и ваши колеги, има ли добивни точки и възможност за провеждане малко по-силен образователен елемент? Сега момента с познанието е малко такъв интересен, защото на сила не можеш на никого да дадеш познание. Човека първо трябва да има потребност, след това да има желание, след което да положи известно усилие. И за съжаление по-голямата част все още се пускат по по-лесния според тях начин, но наблюденията ми са предимно в група на насекомите и ентомолозите, на която съм администратор. Доста хора, които се занимават с земеделие, по-голямата част от тях се занимават с биоземеделие. Постоянно са в контакт с нас, постоянно снимат видове, постоянно търсят информация. И това е нещото, което дава надежда, защото не знам дали помните, преди 3 години имаше един покъртителен репортаж на Васил Иванов
който биотероризъм се наричаше, за използване масово на забранени пестициди. Не просто пестициди, ами забранени в Европейския съюз, внасят ги откъде ли не. Деривати на ДДТ бяха открити в води, в почва под съответни овошки. Свободно си купиха от една агроаптека продукт, като продавача ги попита за лична консумация ли ще пръскате или за продажба. И те попита подставеното лице тогава, ами защо? Вика, защото ако е за лична консумация, не дайте да пръскате с това, ако ще го продавате, ще изкарате повече добив. Това са неща, които те не рефлектират само върху насекомите и върху тяхното биоразнообразие. Защото лумпена, който пръска с нещо, което убива и което прави рак, той първо наси децата ни трови с това, след което той като си е изпръскал това, изстраля на пчеларя пчелите, а след това си изплаква цистерната в местната река и избива и местната хидрофауна. Така че това е нещо, което аз съм много спокоен човек, но обикновено така едно двойно кафенце на сухо пивам, като се сетя само за тази тема. Абсолютно, значи това е... Терористите, борбата е една в целия свят. Разбира се, защо тези са с предимство спрямо другите терористи? Да ви кажа, тогава... Изгледайте го, той на сайта на Нова го има репортажи. Просто изпратиха тогава проби взеха и ги изпратиха в Германия в независима лаборатория, които върнаха резултата, след което конфронтираха с резултатите експертите от БАП, които само мънкаха пред камерата. Да. Биотероризъм, ако не се лъжа. Някъде май-юни 20-та година е издаден. Като напишете репортаж Васил Иванов, примерно пестициди или нещо от този род, ще излезе. Много поучително е, защото това показва заради едно безхаберие и заради представата, че когато се напръска нещо, ще получи човек малко по-голям добив, какви щети нанася. И това е изключително тъжно. Да? Това е страхотен метод, който в момента се използва срещу тази в момента лимантрия диспар, мисля, че едната гъботворката и златозадката се опръскват, това са едни пеперуди, които по тях патогенна гъбичка, която атакува само тях. И се опръсква целият масив и съответно по този начин се намалява страхотно щетите, които нанасят по дървета. Това е модерният начин. Това е смисленият начин, биологичната борба. Защото химията тя не подбира. И имах един съсед там на място, където имаме къща. Някой юнак го беше посъветвал, вместо да си пръска асмата с син камък, да набие медни пирончета в ствола на лозата си. Човека сторило му се смислено, набил ги и ми се похвали. И аз му викам, добре, ти като напръскаш с син камък, той е по повърхността. Измиваш го и него го няма вече, като го измиеш хубаво. Обаче, когато ти си го вкарал в плода през соковете растителните, медните оксиди са изключително токсични. И като ти после на внучетата си ги даваш тия, нищо, че не са пръскани, те съдържат тежки метали вече. Така че човек е много хубаво да се замисля над последствията от действията си. Аз давам го за пример, защото съм се сблъскал лично аз с такава ситуация. Някой решава, примерно, че има мървуняк и ще излее 2 литра нафта върху него.
Това място следващите 50-60 години това е отровено до такава степен, че първо нищо няма поникане на него, второ като се почне да се разнася, леко ще отрови съседните места, включително и неговата градина. Това означава, че сегашните косачки, дето използваме, това се направи. Косачките? Да, или те с бензинът. Ама те не леят нафтата или бензин? Ама то се изливат. Дали масло, къде... Вижте сега, това и на много хора им капа масло и от колата. Не? Ако проверим качилите се тук коли, колко капят и колко не капят, ситуацията е различна, да. Но пак казвам, когато човек тръгне да прави нещо, трябва да се информира за последствията. Въпрос за стършените. Да, слушам. Дали са опасни в България стършените за медоносни пчели и дали има други видове стършени, например тип азиатски стършен, който е по-опасен? Значи в България има два вида стършени. Единият е Веспа крабро, който ви го показах преди малко, е сега ето този, който прилича на голяма оса с винено червени гърди и глава. Това е европейския стършел и в крайните югоизточни райони, около турската граница, се среща Веспа ориенталис, ориенталския стършел. Той е малко по-различно такова форма на тялото има и повече по него винено червеното. Това са двата вида, които се срещат стършели в България. Този вид Веспа крабро, той ловува пчели, но той ги ловува на открито. Той не влиза в кошерите, подобно на онзи филм, за който говорих в началото. Сега нормално е, те, въпреки че са насекоми, имат известно обучение и да се научат, че там, където има кошери, има пчели и съответно има по-лесно плячка, с която да се хранят ларвите и да се концентрират да ловят пчелите при излитане или влизане. Но тези европейските стършели не влизат в кошерите и е едно от най-спокойните като темперамент социални ципокрили в България. Аз лично съм хващал европейски стършел с епроветка и с капачката и както е кацнал, не се опита да ме ужени. Те атакуват единствено, когато човек почне да ръкомаха срещу тях като вятърна мелница, защото решават, че това е агресия. Или другия вариант е, когато човек се опитва да им разруши гнездото. Мисля, че е напълно обяснимо защо атакуват. Но, за съжаление, животното е голямо и съответно има голямо количество отрова, която може да инжектира. И дори човек да не е алергичен, ако бъде нажилен от 50-60 стършела, може и да загине от шок. От 5 не вярвам чак до там да се стигне при здрав човек. Сега има хора, които имат и сърдечни проблеми, и друг тип проблеми. Това са различни неща. Други някакви въпроси, ако са възникнали? Да, слушам. Казвам Христина, ги не знам дали не се развила темата, но виждам, че така засегнахме само самите насекоми, но тази верига свързана с проектни птици, стотици, с други. Значи темата беше за дивите опрашители. За това. Да. Темата на съответната дискусия беше за дивите опрашители на цветните растения. Да. Забелязвам, че някакви птици, които не са местни видове, примерно в Сон не виждам, че има гладуси и така нататък. Да, има. Някои нарушават популацията на връбчета и на други неща. Да. Връбчетата ядат насекоми, значи аз
Да. Значи, гларусите, гарваните, гарвана не, защото той пък е плах, но враните, и гларусите, и гълъбите, аз ги наричам летящи плъхове, защото те са синантропни видове, които в момента така са се специализирали да се хранят с нашите отпадъци. И съответно, понеже не винаги могат, те затова атакуват и гнезда на други видове птици. Там не се ли разкъсва веригата на точно тези полезните, които са бивите насекоми? Тя се разкъсва от други фактори. Тя се разкъсва най-вече от индустриално замърсяване и от разрушаване на средата на обитание. Това са основните причини. Да. Но много е трудно, хората обичат да се казват ясни и прости неща. Много е трудно да се каже, ето това е проблема Хикс, това нещо, ако го оправим, ще се решат проблемите, защото нещата са преплетени. Да. Разбира се. Значи, гларусите от няколко години ги наблюдаваме по Панчареското езеро. И според мен е въпрос на време да влязат и в самия град. Глъбчетата остро намаляха. Остро. Богутките по-рано съм виждал, сега ако видя 3-4 годишно в София ще е постижение. Да. Тези, които са подчертано горските видове, въпреки че при нас примерно гнездеше среден пъстър кълбач, докато един юнак не успя да изсуши дървото, поливите го с всякакви химии и да го отреже после. Да не се окаже, че птици, които имат за храна друго нещо, да започне да се храна с тези насекоми, които са по-полезни. Значи природата работи така, че този, който е по-адаптивен, той оцелява. И когато изчезне един източник на храна, този, който успее да се адаптира към някой друг източник, съответно той ще оцелее. Това е механизма на природата. И съответно, както и ние, примерно, ако отутре, не дай си Боже, изчезнат доматите, ние ще трябва да им потърсим някаква алтернатива. Да. Други въпроси, ако има? Много ви благодаря за вниманието и за търпението. Благодаря. Когато говорите за връбчетата и за нещата в града, според мен основното е химията, която се изгаря и решението за най-вече загубата на местообитание. На второ място и пирамидите във Варна, които летяха постоянно и други неща сега нищо. Да. Как се казва по-скандира в интернет? Александър Йовчев. Александър Йовчев се казва. Йовчев? Да. Александър Йовчев. Александър Константин. Да. Фейсбук, т.е. с моето име, но това ще ви каже повече. Вашето ще да попитам как се... Златина Йовчева. Окей. Мога да ви покажа групата. Това е нещо като институция или? Той е биолог-ентомолог. Александър Йовчев. Да. Биолог. Биолог и ентомолог. Но той ще ви даде координатите. Той ще ви даде по-ясни координати, така че може да ги запитате. Също да може да кажете къде би могло да... Има визитки, не знам дали е взел със себе си. Сега.